Здравейте! В това видео ще ви представя фосфолипидите. Това са полярни ионни съединения, които изграждат мембраните на абсолютно всички клетки. Всъщност, всяка една клетка може да синтезира фосфолипиди, за разлика от простите липиди, наречени триацилглицероли, които се образуват предимно в масната тъкан, черен дроб, лактираща млечна жлеза и черва, то тези се правят абсолютно навсякъде и са, според класификацията, се наричат сложни липиди. Наричат се глицерофосфолипиди още или съкратено са просто фосфолипиди. Да видим от какво са изградени фосфолипидите. В основата си черното гледайте, това е един глицерол, една молекула глицерол, в който на първо място има закачена една мастна киселина, означила съм R1, като един радикал, една дълга мастна киселина. На второ място има втора мастна киселина. На трета позиция има задължителен фосфат и затова се казват фосфолипиди, задължителен фосфат и един заместител, който с една алкохолна хидроксилна група се прави контакт с този фосфатен остатък. Като тази част е полярна или още хидрофилна, а остатъка целия е хидрофобен или неполярен. И тук съм означила познатия ни вид на една мембрана с двойния фосфолипиден слой, в който главичките, които сме виждали, всъщност те съответстват на полярната част на фосфолипидите, а черните опашчици съответстват на двете мастни киселини. И всъщност, тъй като тази неполярна част, хидрофобната, е много повече, това определя свойствата на клетъчната мембрана като неполярна структура. Тоест в нея, през нея, могат да преминават само същите вещества, също неполярни, водонерастворими. Такива са, например, стероидните хормони, тироидните хормони, витамин А, витамин D3. А всички полярни вещества, т.е. всички белтъци, пептиди, валихидрати, те са полярни структури и ако говорим, например, за инсулин или адреналин като вещества, тъй като те са водорастворими, те не могат да преминат през клетъчната мембрана. Затова информацията, която носят, може да бъде предадена само с мембранни рецептори, които са закотвени в двойния фосфолипиден слой. Така, сега според заместителя да видим какви видове фосфолипиди има. Ако хикс е серин, аминокиселената серин, то фосфолипида ще бъде наречен фосфатидил серин. Ако е етаноламин, той ще бъде наречен фосфатидил етаноламин. Ако е холин, фосфатидил холин, или още се нарича лецитин, като лецитина, който съдържа 3 метилови групи, е изключителен добър резервуар, запас на метилови групи под формата на фосфатидилхолин. Също така холина, да припомня, че участва и в структурата на ацетилхолина като медиатор. Инозитол, ако е заместителя, продуктът ще бъде фосфатидил инозитол. Тук съм отбелязала, че фосфолипаза С може да разгради и фосфатидил инозитола до 2 вторични посредника, които се използват в сигналната трансдукция. Това са диацилглицерол и инозитол трифосфат. Освен това, фосфатидил инозитола е много добър резервуар на арахидонова киселина, която обикновено се намира на втора позиция и подпомага ковалентното закотвяне на белтъци в мембраната, което позволява много по-добра латерална мобилност в клетъчната мембрана. И още един пример. Ако заместителя се казва глицерол, то общо целия фосфолипид ще се нарече фосфатидил глицерол. Освен мембранно свързани, както видяхте в този пример с клетъчната мембрана, фосфолипидите могат да бъдат и несвързани. Първо, за да приключим с мембранно свързаните фосфолипиди, искам да дам един пример за един мембранно свързан, който се нарича кардиолипин и той представлява фосфатидат, две молекули фосфатидат, свързани с един глицерол. Какво е това фосфатидат? Фосфатидата е всичко без хикс. Т.е. диацилглицерол с един фосфат, това цялото се казва фосфатидат. Две такива молекули, които правят контакт с един глицерол, се нарича кардиолипин
То е, се намира във вътрешната митохондриална мембрана, подпомага структурата, разположението на дихателните комплекси в нея и също в мембраните на някои прокариотни и еукариотни клетки. Освен свързани, несвързаните фосфолипиди могат да участват в най-различни функции, например в жлъчката, специално даже фосфатидилхолина, т.е. лецитинът, е част от жлъчката. В жлъчката има жлъчни киселини, да припомня. Има отделно видео за жлъчни киселини, в което може да видите повече подробности. Те се произвеждат от чернодробните клетки и вътре в жлъчния мехур се складират като жлъчни киселини, заедно с фосфатидилхолин и с холестерол. Ако няма достатъчно фосфатидилхолин в жлъчката, това нарушава така нареченото разтваряне на холестерола и може да доведе до формиране на холестеролови камъни в жлъчния мехур. Така че фосфатидилхолин е изключително, между другото, може от храната да бъде директно поет, така че при хора с холестеролови камъни е добра опция да се приема като добавка. Освен в жлъчката, несвързани фосфолипиди под формата на дипалметиллецитин, това означава лецитин, в който на първа и втора позиция има две масни киселини палмитинови по 16 въглеродни атома. Това съединение е всъщност белодробния сърфактант. Той се секретира от дермоцити втори тип и подпомага да се понижи повърхностното напрежение, така че при респираторен дистрес синдром, който е една от причините за внезапна за смърт при новородени, причината е недостатъчното производство на белодробен сърфактант вследствие на при недоносеност, при преждевременно раждане. Други участия на несвързаните фосфолипиди е в структурата на липопротеиновите комплекси. Всъщност, липопротеиновите комплекси са VLDL, IDL, LDL, HDL, хилмикроните и външната им обвивка на това мехурче съдържа само един слой от този, който виждаме. Значи при мембраните е двоен слой, докато при липопротеините е само единичен слой, така че полярните главички остават отвън, а не полярните масни киселини към вътрешността. И това позволява формирането на липопротеините. Тоест недостатъчното производство на фосфолипиди ще наруши образуването на тези липопротеини. Което, между другото, е една от причините за неалкохолен мастен черен дроб при невъзможност да се формира структурата на VLDL от черния дроб. И още едно участие е в структурата на така наречения тромбоцит активиращ фактор, който се произвежда от тромбоцитите и увеличава агрегацията на тромбоцитите и производството на серотонин от тях. Сега ще обърна дъската, за да може да видим как се образуват. На дъската в момента показвам как се формират деново фосфолипидите. Фосфолипидите се синтезират деново по много подобен начин на триацилглицеролите. Абсолютно по един и същ начин започва синтезния процес. Започваме първо с основата глицерол-трифосфат. Трябва да имаме глицерол-трифосфат. Между другото, ако погледнете в наш вид как изглежда фосфолипида, сами може да се досетите даже как се образуват. Казахме, че в основата има глицерол. На първо място казахме, че има масна киселина, на второ друга. А на трето место трябва да има фосфат и трябва да има заместител. Тоест, естествено, че трябва да започнем от глицерол. И тъй като има фосфат, значи задължително той трябва да премине през това активиране или чрез глицерол киназа. Ако не говорим за масна тъкан, но ако говорим за масна тъкан и мускулна тъкан, там няма глицерол киназа, така че там чрез глицерол трифосфат дехидрогеназа и дихидроксиацетон фосфат, който е метаболит от гликолиза, т.е. пристига от глюкоза, ще се образува така или иначе основата на глицерол трифосфата. И после много логично ще бъде. Идва първа масна киселина, но предварително активирана с коензима, това важи винаги, винаги има предварително активиране на субстратите, получава се моноацилглицерол трифосфат. Тоест, само сме сложили едно R1 на първа позиция. След което трябва да пристигне втората масна киселина. Тя се закачва на втора позиция и получаваме диацилглицерол трифосфат. До тук всичко е еднакво с синтеза на триацилглицероли. Разликата каква е? Разликата е, че
Заместителя, който трябва да бъде закачен вече, стигаме до него, може по два начина да дойде заместителя. Единият вариант е заместителя да дойде предварително активиран с цитидин дифосфат. Например, ако искаме да образуваме фосфатидилхолин, холина не идва сам. Той е предварително активиран с CDF, при което след като ДАК вече е свободен от фосфата, т.е. фосфатазата премахва този фосфат, ДАК е свободен, пристига CDF холина, но излиза само CMF, защото единия фосфат трябва да остане, защото казахме, че на трета позиция има един фосфат. Така че винаги се изкарва CMF накрая и вече в фосфатидил холина си има един фосфат с холин. Това е първия вариант. Предварително активиран заместител. Втория вариант е заместителя не идва предварително активиран. Тоест виждаме, че има само един инозитол. Но пак има активиране, но не на него, а на основата, на базата. А базата е ДАК, диацилглицерол. Като активирането на ДАК става с цитидин трифосфат, който пристига, закачва се за ДАК, но тъй като в случая това не е ДАК, а е ДАК трифосфат. Следователно, ако преборим колко са фосфатните атоми, става така. Цитидин трифосфата има 3 и тук един, стават общо 4. Махат се 2 фосфата и остават 2. Затова се получава активираната основа ДАК-CDF. След което пристига чист инозитол, не предварително активиран, отново се отделя CMF, както в случая, за да може да остане единия фосфат закачен за глицерола на трета позиция и сме готови с продукта. Фосфатидил инозитол е готов. И накрая искам да покажа и как се разграждат фосфолипидите. Те се разграждат с ензими, които се наричат фосфолипази. 4 вида фосфолипази са познати. Фосфолипаза А1 отцепва първата мастна киселина, т.е. тази, която е на първа позиция. Фосфолипаза А2 отцепва мастната киселина на втора позиция и одеве споменах, че ако говорим за всъщност аз споменах за фосфолипаза С, сега ще кажа, че за фосфолипаза А2 най-често на втора позиция има арахидонова киселина, така че продуктът ще бъде два продукта. Единият ще бъде арахидонова киселина под формата на този R2, а всичко останало се нарича лизофосфолипид. Като лизофосфолипидите имат изключително високи детергентни свойства. И още две фосфолипази съществуват. Едната се казва фосфолипаза С, която разцепва точно преди фосфата. И отдебе споменах, че продуктите, а при фосфатидил инозитола са важни два вторични посредника. И последната фосфолипаза се нарича фосфолипаза D, която отцепва след фосфата. Това беше всичко за фосфолипидите.